Pečuje, dobrá vždy v kanál. Now everybody know the one, every hitting it to well. Now I'm trying to snitch myself to all my exes, wish them well. Yeah, I'm staying 10 toes, I can never go and tell. I don't know about no Tekashi, he's 6'9 and in his cell. Cinesca, mi tuca, ce-a trebuit să-mi pise EXC, motherfucker, cuia godina e? Хора, моторчето е KTM EXC, 27 година. Направено на супермото, по принцип излиза ендуро. RFS двигател се води, Racing Force Hulk. Днеска ще му направим едно обслужване и ще сменим някои части. Като например тази гума не е в най-доброто състояние. Ще свалим трипътниците. Тук имах един проблем с един инцидент. Ще го оправим, ще ги бладисаме, ще сменим лагерите в трипътниците, лагерите в шарнира. Нови накладки има и всякакви такива екстри, които ще видите днеска. Това копеле се казва Николас. Ще оставя един линк за канала му долу, да може да го видите. Ще го видите много често в моите видеа, както има и в неговите. Добре, тъй като мотора в момента е на стойка, която като е сложен няма как да се премести. Ще трябва ръчно да си направя собствена стойчица, с която ще мога да го придвижвам. Сега ще ви я покажа. Това е стойката. И се слага обратно. Ето това е трипътника, за който говоря. Ето как се вижда, видите едно парче, където е ударено. То ще се оправи, ще се върти са. Лагерите ще се сменят, ще се агресират и е готово да се инсталира. Ето това е където влиза трипътника. Това е вътрешния лагер, както може да видите. Бая мръсна. Това мотор е на един сезон от лятото и явно стария собственик ни го е поддържал както трябва в тази част. Е тази гума, в едно видео бая изяди асфалта. Затова на тази джанта е една нова мишелинка. Hello there. Също, един комплект. Музиката е
Try, try. Look at this dude. Wait till you see the. Like a bliss while everybody snoring. I'm doing this, I'm doing that, bitch. I'm flying off the mat from the.